Добър ден, драги зрители! Аз съм Стефан Сулаков, а вие сте с фронтално експертният външнополитически форум на телевизия СКАТ. Почти всекидневните скандали у нас, свързани с политическите боричкания в парламента и правителството, често пъти затварят сетивата и обществените антени, насочени към ставащото навън от българските граници. В Близкия изток военните действия между различни държавни субекти стават все по-ожесточени, а Организацията на Обединените нации от известно време подава все по-тревожни сигнали за опасността от нови, още по-смъртоносни събития в региона през идващите седмици. Залисани между официалните приеми и срещи в рамките на Европейското председателство, ръководителите на българската държава все по-видимо пренебрегват засилващото се международно положение, най-вероятно водени от легендарния призив на другаря Тодор Живков да се снишаваме и окопаваме дълбоко всеки път, когато не знаем как да реагираме правилно в интерес на националните интереси на държавата. Днес в студиото гостуват Мохамед Ибрахим, представител на сирийската общност в България, военният експерт полковник от резерва Гергин Гергинов и нашия балкански коментатор Любомир Желев. Здравейте, радвам се да ви видя в нашото студио, господа. Здравейте. Особено полковника, който отдавна не сме го виждали. Здравейте, така, господин Ибрахим, ако не бях прочел в бюлетина на БТА ония ден за за протеста, който се готви пред турското посолство в София от сирийски граждани, доколкото разбрах, нямаше да разбера, защото емисиите на нашите телевизии не показаха и дори ви питам, състоя ли се вчера този протест? Ами, да, той се състоя, обаче... Да не сте били 5-6 души само. Повече. За съжаление, не знам за какво си чудите, защото в една телевизия, която вече не съществува, да, 7 дни беше, ме питаха, има ли в България привърженици на правителството в Сирия? И аз го питам, защо? То викам, и защото никога не сме ви виждали. И аз отговорих, че нашите протести излизат не само стотици, понякога и хиляди, но няма медийно покритие. А излизат 7 души от другата страна и почвате вече да ги размножавате. Това е ясно и не само в България, в цял свят. Пропагандата върви и информационно поток само в една посока, в тази, която не работи в полза на народите и на тези, които искат да бъдат независими. Вчера видях протести едва ли за детски градини, за това, но за военната операция, как беше, маслинена клонка, господин Желев, нищо не се говори, а се говори само за атаките на правителството на Асад срещу някакви граждани, убийства, но зверствата, злумите на турската армия, ни дума, ни вопъл, ни стон. Това да не е някаква инструкция от държавния връх да не се отразява турската агресия. Вие съмнявате ли? Да, не, аз съмнявам вече във всичко. Аз напълно съм съгласен с вас, защото Турция така е активизирала международната си дейност за дезинформация и борба с така наречената черна пропаганда. Оказва се, че цяла Европа, цялата международна общност извършва черна пропаганда, а Турция отново плаче за разбиране, за съчувствие. Такова те получиха единствено от Георги Иванов преди 3-4 дни, като беше... Да, това беше най-интересно. Естествено. И какво каза Ципрас онзи ден? Пътят на Македония за Европейския съюз, за Брюксел, минава през Атина, а не през Анкара. Това ви напомня... За Доган. Да. А ние пък казахме в едни наши предавания преди няколко месеца, пътят на Турция за Европейския съюз минава през София. Защо? Може да си дадете отговор. Защо през София? Ма София много странно се държи. София се самообвиняват. Президент и премиер, единия говори, че един е носил шербет на Ердоган, другия обвинява, че се месил в нещо. Кажете. Аз водим си с такъв разговор. Турция е изпаднала в такава безтегловност. Толкова са и умекнали гумите, направо са по капли и по джанти, че няма да си представя. Вие сте журналист, професионален. Знаете как се прави активни мероприятия, пропагандни, психологически дезинформация. Днеска сутринта турския държавен канал ТРТ Тюрк 15 минути показва
нали, каква подкрепа за тия агресори и варвари, които унищожават там. Това е градината на Сирия. Аз като гледам кадри, но там всичко е овощни градини. Точно така. И хубава земята. Разкошно, да. Това е. И пращат куче кангал от сила с известните овчарски кучета, прекрасни кучета, които аз обожавам, с едно турско знаме го пращали в подкрепа да пази турските войници по време на тяхната почивка, като спът в палатките, кучето кангал да ги пази. Може ли си представите държавна телевизия 15 минути да отделя на едно такова събитие? Те са просто в блатото, господин Солаков. Господин Желев, просто... освен вие, и аз гледам турска телевизия, ама не е така целенасочено, защото преди два дена или три бях в една турска, в един турски ресторан там близо до нас, което само турска телевизия. Така. И гледах, така попаднах на новините и гледах нещо много интересно. Но на хубава улица, за която пиехме бира с вас зад американското посолство, са изменили името. Да, и е станало мазлина на клуб. Ама точно пред американското да ги дразни. Е, това също е номер на китайската. Естествено, че е номер. Аз ще ви кажа и друг случай. Докъде стига циничното, просто античовешко използване на всеки случай, за да се оправдае деспотичния режим на Ердоган на национал-ислямизма. Казвам национал-ислямизъм, защото той вече законодателно е закрепен. Знаете, преди три дни Бахчели и Ердоган подписаха окончателно текста на споразумение, така наречения Сечим Итифака, предизборен национален съюз за участие в изборите. Това обрича партия на Бахчели на изчезване, но само и само, защото той не може да премине 10% бариера. Той падна в краката на Ердоган, за да запази личното си достоинство и присъствие в политиката. И сега ще има на изборите до година тия, дето им викаме, интегрални бюлетини. Те вътре партиите... Много е сложна система. Добре, ще говорим после. Да. Полковник и последно. Да. Едно дете, 8 годишно, моля ви се, болно от синдрома на Даун, ли се казваше? Даун. Са го накарали там, му дават да пие количка вода, нещо и го карат да целува на един автомобил реклам, като билборд, който се върти, огромен портрет на Ердоган, и това нещастно дете са го снимали и го карат да целува по бузите чичко Ердоган в известна подкрепа за борбата с тероризма и... Желев, ние мурафетите им ги знаеме. Те са, така да се каже, от най-смешните смисъл такива махленски до най-висша дипломация, но всичко това се комбинира и координира за разлика от нас. Полковник Гергинов, на фона на цялата тази галимация в региона, какво правят руснаците? Руснаците, много интересно... Застреляха им някакви хора, които са от някаква пара военна организация, и то доста яко присъствие в района. Доста, те признаха за доста жертви. Казаха, че убийците били говорили турски, но Путин нещо не реагира. Защо според вас е такава реакцията? Преди малко Любо говореше за Африн, нали? Да, за Африн. За Африн. Русия спретна много красив номер на Турция в този район. В смисъл такъв. Остави ги, изтегли своите полицейски патрули от района и остави Турция срещу кюрдите. Кюрдите много ожесточено се сражават и се отбраняват, да. Но много скоро, в течение буквално 4-5 дни, разбраха, че така не става. И тези дни, буквално вчера или оня ден, опълченци, сили, привърженици на президента на Сирия, навлезаха в града Африн, да. В Африн. И Турция се изправи пред свършен факт. Не може да продължи тази маслинена клонка, защото в противен случай ще почне да воюва с сирийското правителство. Да. Така че... За... И да, ама Ердоган каза, ще воюваме. Да, ама още не воюва. А, не воюва и няма още, и да воюва. Да. Защото нещата там коренно се промениха. Русия може да изпретне още нещо. Така че... Значи дотука... те са надхитрят зад кадър, зад кулисите. Елегантен, да. Но спретнаха на Турция. И от тук нататък е много интересно какво ще стане. Трябва да се следи въпроса. Господина Ибрахим, вие следите вероятно по-така от нас, по-пристрастно, защото това е и вашата съдба. Смятате ли, че Турция може да влезе така страйно в Африн и там в насирийска територия да остане?
Аз и предишното предаване споменах, че грешката, която беше направена от кюрдите още тогава, че не са поискали помощ от сирийското правителство и да кажат, ние сме сирийски граждани. В интерес на истината, след една седмица от тази агресия на Ердоган и на неговите сили в Сирия, започнаха всички политически лидери на Ефрин да казват, ние сме сирийски граждани, това е Сирия и искат помощ от сирийската армия. Този въпрос е малко сложен, защото после ще говорим... Вие го казахте, ама ако си спомня, аз ви казах също така с... ирония. Не с укор, че централното сирийско правителство малко не хае за съдбата на кюрдите. Още тогава ви казах, не само, че кюрдите не искат помощ, но и уния не им я дават. Да. Аз също ще поправям вашето мнение. Не е вярно, че не хае за съдбата на кюрдите, обаче не искат пък една огромна част от Сирия да се отделя в кюрдска държава. Естествено, аз за това ви казах, че двойствен стандарт. И турците са така, и сирийците са така. Това е с право. Да. Сега аз помолих вашия колега, не знам дали може да ни даде една карта на... Ако успея, че я покажа, да? Да, тя се казва новите карти на Пентагона. Тя е издадена 2001 година и Томас Барент го казва. Не сме ли? Разкажете картата, ако излезе, да. Тази карта показва как цяла Северна Сирия, Северен Ирак се казва вече Кюрдистан. А под него се казва сунитската държава. Още нямаше идил, още не беше окупацията на Ирак. Де факто нищо не се случва случайно. И идил, както се спомните, аз пак ще продължа за кюрдите, но само да кажем и за картата. Идил била ислямска държава само в Ирак, но тя възникна след окупацията на Ирак. Тогава била създадена възможност да бъде създадена такава в кавички държава и в последствие отиде вече към Сирия. Така че и кюрдите в момента правят услуга и на американските планове, в който аз и всеки сирийци сме против. Но ние сме с кюрдите, сирийски граждани и ще се борим за независимостта на цяла Сирия. Явно, че американците са с два хода напред пред Русана, щом са вече създали от 2001 и карти, и стратегии. Дали това ще им е достатъчно? Това или само... е отглас на теорията за неуправляемия хаос. Да. Но аз да се върна малко на това, което стана в района на Ефрат. Да. Там една рота от частна военна компания Вагнер, която има от цялото СНГ. Да, обяснете на нашите зрители, защото те не знаят много, не се говори за тази работа. Плюс един батальон от опълчението, сирийското опълчение, решават да преминат на източния бряг на Ефрат и да превземат отново един нефтопреработвателен комбинат Конокоп. А те с това се занимават, да кажем на зрителите, че тая компания охранява енергийни коридори. Вагнер прави много неща, включително и това. Но... явно американците са знаели за тази атака и стягат доста сериозна военновъздушна мощ, включително ангажират и стратегически бомбардировачи B-52, изтребители бомбардировачи и A-10, штурмовите, и F-16 също и много артилерия. Значи за 500 човека цялата тази мощ се изсипва върху тях. И има доста убити, действително. От Вагнер има 14 убити и около 100 човека ранени. Но защо е всичко това? Това е една демонстрация на американците, че това, което сме завзели ние източно от Ефрат, а това е доста богата провинция на северо-исток на Сирия, не трябва да пипате. А това на практика може да означава раздел вече на Сирия. Ако след време Сирия реши и успее да върне тая земя, добре, ще бъде много добре. Но с Съединените щати работите не са толкова прости. Освен това, сега в момента боеве се водят в източна Гута. Гута, между другото, означава оазис. Да. И там в този оазис център е столицата Дамаск. Два квартала южно от Дамаск, плюс околните селища, са завзети още 13-та година от ИГИЛ. След това има и сега преобладават други обаче формации, една от които беше бившата Ан-Нусра. Бившата, още по-бившата Ал-Кайда. Значи там почвата в Сирия е песъчлива и много лесно се купае. Значи
в този район има стотици километри подземни тунели. Точно. С филтрове, вентилационни устройства. Напомням и на Виетнам, нали си спомняте? Абсолютно, на да. Така, това е било и в Алепо. И сега няма как да ги изкараш тия няколко хиляди човека, поне така се освен говори. Освен с авиация. Освен с дълбочинни бомби и някакси блокиране на тия канали с контраканали. Борбата е много сериозна. А те излизат на повърхността и стрелят по центъра на Дамаск. Значи това не може да се търпи. Лошото обаче, че там има между 250 и 400 хиляди човека, които има цивилни жертви. Да. Ама цялата пропаганда е насочена към едната страна. Тях, да. А не по това, което правят онези. Даже вчера с тактическа ракета тип Касам са стреляли по центъра на Дамаск. Ето, значи... това, което искаме ние, за разлика от останалите медии, да изтъкнеме, че там войната не е само, бих казал, обвинение срещу централното правителство, ами срещу недоубитите въстанници или бунтовници или какви са... Опозицията. Да. Да ги кажа, във всички вече световни центрови за изследване казват, няма групировка, която се бори срещу правителствената войски в Сирия, която да не е ислямска и крайно ислямска. Без значение, дали Жешел Ислам, дали такава... Свободна сирийска армия, дали Тахрир Шам, дали Файлак Рахман, всички са крайни ислямисти. Извинявай, дивизията Султан Мурад. Да, и то Султан Мурад много важен. Всички тези групировки... Те като хитлеристските тия на времето, кавказските им дивизии, да. В момента обстрелват центъра на Дамаск. Обаче забележете, те не обстрелват така случайно. Операта в Дамаск беше обстрелана и убити хора там. Всички училища в Дамаск в момента вече не работят. Всички пазари, където има струпвания на хора, но световните медии и една дума не обелват. И представителът на Сирия в ООН казва, аз се чудя дали ако, примерно, в центъра на Лондон има такава опозиция мирна, която обстрелва столицата на Лондон, така и в Париж и в Нью-Йорк, дали щеше ООН да се събира или Съвета за сигурност, за да ги спасявате? Това е проблема. Проблемът е, че се крият между деца и жени и не им дават да излизат, защото тези хора не искат там да живеят в Гута. Но те не им пускат да излизат. Има коридори да излизат. Ако са наистина истински мъже, ми да ги оставят тези хора и да се бият лице в лице срещу армията. Те казват така, ако пускаме нашите жени и деца, ами ние ще бъдем размазани. Ами тогава вие не дайте да обстрелвате Дамаск. И тук само едно уточнение, извинявайте. Гута била в зоните на дескалацията, където беше се разбрало в Асатана. Точно. Значи, обаче преди месец и половина терористите на Ан-Нусра нападнаха една казарма на сирийската армия и се избили над 200 войника. За тях никой нищо не обелва. Значи няма армия в света, която уважава себе си и ще дава да бъдат избити нейните войници. Тогава започна отново да ескалира този процес и те започнаха да обстрелят Дамаск. В отговор на това беше взето решение. Но тук господин Желев обича тези неща. Наистина не е проблема в тези терористи, които са в Гута. Имаше друг план. Американците, които контролират базата НАФ, която йордансько-иракска-сирийска граница, там са събрали около 10 хиляди терориста, повечето от тях са идилци, които са сменили вече името и света. И има план да нападнат Дамаск по един коридор с американска защита, да тръгне от Танаф към Гута и тогава да бъде превзет Дамаск и по този начин да разпадне Сирия. Да. Той Сирия, ето колкото разбрах и от картите, и от това, което каза полковника, вече поне за великите сили е разпределена. Не, аз... Имате ли според вас шанс да се върне старото положение? Аз се извинявам. Ето е картата. Това е на Томас Барент, картата, която е 2001 година. Така. Северен Ирак и Северна Сирия, обаче вижте, Кюрдистан не стига до морето, стига само до в момента Ефрин. Ето това е Кюрдистан, който е нарисуван още 2001 година. Отдолу... Там да кажем Ербил е иракски Кюрдистан. Иракски Кюрдистан. Отдолу почти 70% от Сирия и 70% от Ирак, това е сунитска държава. Там, където бяха настанени идилците от 5 години насам. Де факто нищо не е случайно. Идил, който възникна случайно, няма такова нещо. Вижте Йордания, където бяло отдолу, там има един...
Нищо не е пипнато от нея. Защо? Защото Йордания ще бъде бъдещата държава на палестинците, които ще бъдат изгонени от Израел. А, значи това е дългосрочна вече. Разбира се, това е карта, коя... Затова ние казваме, че и кюрдите, които живеят там, трябва да бъдат по-разумни. Не трябва да се позволяват да бъдат като огън, който чрез искате него... Искате да кажете, че не е сега момента кюрдите да искат самостоятелност и независимост. И нищо да не искат. Сега трябва да живеят като иракски граждани, като сирийски граждани и аз лично като сириец подкрепям всичките техните права да бъдат наравно с всички сирийци и с тактически. Добре, да, какво означават Сунистан и Шиистистан? Тоест и две такива държави ли ще има на религиозна основа? Това е доктрината на САЩ. Да раздробяват целият регион на верска и етническа... Да, което е абсолютно алогично. Откъде на къде щатите ще разделят света на верска основа? Но по този те утре ще дойдат и тук да я разделят. Точно така. Да. Но по този начин оправдават чиста еврейска държава. Това е много важно. От друга страна, тази сунитска държава, която я създават, тя не е нормална сирийска, примерно сунитска държава, да кажем, като Сирия. Това са терористична сунитска държава, която ще бъде подготвена да за сплъсък срещу Иран, за да има пък сунитска... А ония ще бъдат буфер до шиитите срещу Иран. Така не е буфер. Тогава ще има война между сунити и шиити, които те го искат, защото ясно, това е война за 100 години напред. Ясно, искат да отделят, т.е. да той разделя и владее. И да се плъска врага помежду им. Всъщност това е част от картата на големия близък изток. Замисъл на американците. Тя отдавна е тази теория, големия близък изток. Да, господин Желев, обаче он ето се събра тия дни. Какво реши? Ами реши... Да спре поне огъня, спряли го. Да, няма как да спрат огъня, да. Призовават. Те нямат механизми там, сила, възможности. Призовават враждуващите двете страни и подкрепещите ги външни сили за едно месечно примирие, хуманитарно, за конвой и хуманитарна помощ, коридори, както каза и Ибрахим, за извеждане на болни, жени, деца и така нататък, което беше... Но никой не говори за турската инфон. Ето ли не се говори за турската? Първо, Катар и Швеция, оттам започна цялата история преди повече от 12-13 дни, поставиха въпроса да се разгледа ситуацията и в Африн, и в Дамаск, Гута. Отпадна това за Африн, никой друго, съсредоточиха се към Дамаск. Повтаря се сценария Алепо. Алепо, да. Мъчат се. И още тогава, това беше на 31 декември беше обявено прекратяването, а януари почна евакуацията. Ние сме говорили тук, да, казано. Сирийското правителство и Международния червен кръст осигуриха уния прекрасни зелени автобуси, да, където болни старци, господин Слак, ние сме го показвали това най-малко три пъти и сме коментирали. С личното си оръжие, брадати старци на 19-20 години, им дадоха коридор, вместо да ги избият, както американците избиха... Вагнер. А турците избиха един мирен конвой, ние за това ще говорим вчера. По-късно. Да, вчера. И ги пратиха къде? В Идлиб. И от Идлиб, тогава го казахме точно януари месец миналата година. Те стават под закрилата на Турция и ще бъдат пушечно месо за бъдещите ислямистски терористични организации, които няма да напуснат Сирия. Дайте, да, кажете. Добавка. Да. Това, за което става дума, означава следното. Ако тия 35 000 бойци не бяха евакуирани от Алепо, боевете там още щяха да продължават. Сега ще стане същото и в Гута. Та е блокирана. Няма вход и изход там. И там има една съществена добавка в това, което са решили в ООН. Признатите за терористични организации няма да се ползват от това премирие. Тоест там бомбардировките върху тая Тахрир ще и така нататък ще продължат. Така че това е много важно. Ако ми позволите. Кратко, защото е тук зрители да пуснем и след малко. Да, резолюцията тя е 2401. Вчера беше приета. Обаче Ан-Нусра и ИДИЛ и други терористични организации не влизат. Но представител на Сирия в ООН поиска и в Ефрин да бъде спрян огъня. И поиска и източен от Ефрат
да спрат боевете на американците срещу сирийски позиции. Да, добре, зрителите ще включиме сега. Дайте телефоните. Виждаме, че зрителите вече искат да вземат участие. Първият зрител, добър ден, заповядайте. Добър ден, Иван Симеонов се обадил. Кажете, господин Симеонов, слушаме. Как се казваше господинът, който е родом сириец? Мохамед Ибрахим. Да, господин Мохамед, вие като човек роден в Сирия, изпитвате ли към Русия признателност, симпатии за това, че руски войни офицери умряха и проляха кръв заради доброто на Сирия? Ама чакай бе, Симеонов, те ги включват като терористи тия, ако погледнеш. Те не са официални. Питам господина... Ясно, ма, да те поправя. Питвате ли симпатия, признателност към Русия, които проляха кръв за доброто на Сирия? Не питам случайно, защото се оказа, че ние вече българите никаква благодарност не изпитваме към Русия. Нещо повече, на ФСБ и в частност телевизия СКАТ, аз господин Мохамед съм доен на щатните обаждачи на СКАТ и се убедих, че СКАТ и на ФСБ смятат, че патриотизъм и русофилство изобщо не могат да съществуват. Според не се съчетават. Мохамед, благодаря много. Симеонов, не се съчетават да си фил на някоя страна и да си патриот на собствената. А напротив, това е велика глупост. Ама това е твоето мнение, разбира се. Истинският български патриотизъм минава през русофилството. Браво, добре. Е, това е патриотизъм. Как може да си патриот, като си преди всичко човек, който поддържаш друга страна? Това е много странна логика, но да отговори господин Ибрахим. Аз пак повтарям, Вагнер са хора, които печелят пари от войната. На времето имаше белгийски такива наемници, помните ги. А, и Blackwater. Да, кучетата на войната, навсякъде. Това от този тип. Да. В Украина са основно такива. Да, това не може да се смята, че са руски, така бих казал, официални представители, защото той го свързва малко подличко. Аз ти отговарям. Значи тези, които са загинали руснаци в Сирия, не само от Вагнер. Те са загинали и военни пилоти, да, де, са загинали това иска и да офицери, да, които спецназ помагат и спецназ. Да, които помагат на сирийската армия. Ама разбира се то, ако господина пита един въпрос, който аз мога да му отговарям много дълго за него. Да. Сирийците като цяло изпитват симпатия към Русия и няма за какво да не изпитват. Защото Русия никога не е правила нещо лошо на сирийския народ, първо. Русия не е окупирала арабска земя, не е разделила арабските държави в всяка спико на Палестина, Ливан и така нататък. Не е нападнала нито през вековете един път арабските държави. Помагала на арабските армии винаги в борбата срещу Израел. Да не говорим за стотици хиляди сирийци и други араби, които са завършили в Русия и които са женени за рускини и които имат вече и второ и трето поколение. Ама да уточниме, че много години в Сирия управляват режими, които се наричат просоциалистически, прочервени, просъветски, и за това ги е поддържал и Съветския съюз. Няма нищо лошо в това. Всеки има право да има свой съюзник. Но на тази логика господин Желев ще отговори защо тогава и Турция да не харесва и да се радва на руските офицери, защото те сега са единствените, които поддържат този неговия приятел Ердоган. Така ли е, Желев? И да, и не. И трябва ли да сме русофили за това, че Путин подкрепя Ердоган и неговите там издевателства? Той не го подкрепя, ама така излиза на практика. И това е тактически избор, да, за един временен принудителен съюз, който твърдо съм убеден. А той вече зад гърба, те се цакат непрекъснато, нали го усещате това? Виждате, че под Молно отдолу назряват силни противоречия. То тогава ще стане лош. Тогава ще стане лош. Ние бяхме първите, които още на 20 януари казахме как е била дадена зелена светлина на тази агресия срещу суверенитета и териториалната цялост на Сирийската арабска република, държава член на ООН, субект по международното право по всички изисквания, и това агресия, която, за съжаление, вие казахте, и инженер полковник Георгинов каза, че натопиха руснаците по този начин в блатото Турция. Дано да е така, дали е така, ще видим. Но два дни преди агресията Хакан Фидан и
този намръщения Хулсиакар, който бяха на среща с Герасимов, началника на руския генерален щаб и министър на отбраната Шойгу. Ние показахме тук кадри на сърдечните усмивки, как се хилиха един към друг. И два дена след това, като получи благословията на Русия, която си изтегли, както каза полковник Гергинов, 150-200 души контингент наблюдатели и военна полиция, и Турция наху. Еми да, той иначе ще и те да пострадат. Той... Те казаха. Те по-добре, че са ги предупредили, да. Иначе, ако бяха там, можеше и да не влезе Турция в този район. Защото беше казано, който стои до терорист от ПКК и неговия филиал ИПГ, ПИД, за нас е враг, терорист. Добре, дайте подробности да няма. Между другото, искам да кажа за нашите зрители, че турските медии като една телевизия всичките провъзнасят силата на турското оръжие. Показват се кадри с танкове, най-модерни там батареи, нови такива артилерийски, не знам дали са, аз не съм много голям специалист. Той ги знае, 155 минути. Но всичкото това не се поставя като стрелба срещу мирни граждани, а като прочистване на кюрдите. Даже вчера Ердоган на митинг, той нали сега обикалят, имат кампания, окръжната, областната организация в Османие. Това е един от най-консервативните ислямизирани градове на южната граница, откъдето и Девлет Бахчели, и го направиха провинция, областен център. Ясно, Желев, дайте без подробности. Какво каза? Че в генетичната кръв, заложено в Турция, никога не е било да убива чужди граждани. Да, ясно. И че не е отраскан носа на един мирен жител на Африн и друга декарета. Добре, Желев, вие сте дълбоко в темата. Да кажете, полковник. Едва ли политиката на Русия спрямо Турция има временен характер. Факта, че тя търпи толкова неща около отношенията. И доста, така бих казал, унижение. Да. Да, търпи ги обаче. Факта, че система 400, най-модерната продадоха, света, да. Я продадоха и сега има и договор. И разбиха НАТО по този начин. И сега има, се готви договор за още един дивизион. Факта, че тя снабдява с Турция с газ по нов вече тръбопровод, говори, че от интересите на Русия към Турция са стратегически и са дълговременни. Да, ма ние знаем колко е непостоянен Ердоган. Аз това руските ми е ясно. Тогава лесно ще се промени политиката и на Русия, ако се получи такова нещо. Но ако тя успее и отдалечи малко от малко от Турция, от НАТО, от американците... Тя вече успя. Вие виждате американския печат, как се говори открито, че Турция трябва да бъде изгонена от НАТО. Да, тук у нас и това го няма. Да. И с това у нас няма кой да го преведе, нито БТА, нито некоя телевизия. Те само за гута си говорят как са убили децата там. А що се отнася до танковете на Турция, мощните танкове? Немските, да. Северно от Африн местността е силно пресечена планинска гористост. Танкове няма къде да се развърнат там. А кюрдите същевременно разполагат с противотанкови комплекси Конкурсем, Фаготем и то от ВБ. Да. Турци танкове ще бъдат много зле, ако тръгнат. Не, аз танковете не случайно ги споменах, защото се разбра защо госпожа Меркел е толкова навита да се смекчават връзките с Турция, защото им продава скъпите си танкове там и Леопард ли, как се казваха, Желев? Леопард, обаче, да. Обаче танк сече, вече Турция прави свой. Да, те и вече свой. Много работи само правят. Че нямат мотор. Кажете кратко, да пуснем зрителите. Израелските меркави са по-силни и бяха разбити от Хизбулах. Така че това не може добре, да... Друго да кажа, извинявайте. Аз съм съгласен с полковника за стратегическото мислене на Русия, защото НАТО заобиколи цяла Русия от всички страни. И има право Русия да направи всички ходове. Там те тия сили се сакат непрекъснато. Това е, и да положа още едно нещо. Има вид на военна игра това. Ако ми позволите, наистина е бил капан за Турция, защото Турция не само не влезе в кълта и ще бъде победена там, но беше насочена и срещу САЩ, защото САЩ няма да позволяват на Турция да тръгнат и на изток от Ефрат, където те там контролират и искат да правят държава. Тоест, карани са в един коридор турците, където могат трудно да излезат. Това е много умно от страна американците. Това е много умно от страна и на сирийците, и на руснаците. Толкова ли е загубен Ердоган, че с
се подаде на такава клопка жеве. Ами той вече влезе в капана. Той влезе. Да. Той влезе в капана. Влезе. Той е поел ангажимент и всеки ден говори, в близките дни ние ще обсъдим плътно столицата. Да, днеска е 37-ми ден, моля ви се. Аз правя едно сравнение, чисто математическо. Това е политическа математика, може да не съм прав. Операцията Щита на Ефрат, която започна на 24 август 2015 година, извинявайте, 2016 година, продължи, господин Слаков, 8 месеца. И дадоха само по официални данни 72 жертви кадрови турски военни. Не говорим за Баши Бузука, който никой не го слага в статистиката. Те не ги погребват. Това са ние там, кои бяха? Наемниците, да, тюрмени и тюрмените, други. Да. Между другото и алияните не ги споменават, даже да. не ги погребват. Добре, имаме зрители. Благодаря ви за сега. Да пуснем зрители, защото те настояват. Добър ден! Добър ден, господин Собаков. Стоянова от Ловеч се обажда. Слушаме, казвайте. Искам да попитам господин Ибрахим, дали аз се съмнявам неоснователно. Мисля, че НАТО ще и Франция, обикновено Париж, така държат, Макрон, искат, че Башар Асад употребява химическо оръжие и мисля, че ще го последва съдбата на Либия и на Ирак, на Садам. Ясно. Чухте ли, че Макрон е обвинил Башар Асад, че употребява химическо оръжие, че не, може да последва съдбата? Ако употреби, ако те ще направите. Значи, ама не, имаше и вече внушение, че е употребено. Химическо оръжие е употребено в Сирия от страната на терористите. Така. Винаги става този театър и всички го знаят. Значи, Асад must go, вече са го казали 17 лидера, които вече ги няма и те са отишли. И Асад седи, защото сирийския народ го иска и сирийската армия го подкрепа и неговите съюзници. НАТО не е бог и винаги може да противопостави. Добре, експерти на ООН-то няма ли на терен там? Нали ви обяснихме още вече 100 пъти? Значи, първият път, пускат ли? Какво става? Първият път, в който беше използван Зарин, беше в Хан Ал-Асад 2013 година. Тогава и Русия и Сирия поискаха експерти от ООН. Обаче тези експерти не пристигнаха на следващия ден, защото имаше данни, сигурни данни, че терористи са ги използвали тези оръжия. Те са пристигнали след 6 месеца в Дамаск. В деня, в който пристигнаха в Дамаск, беше използван Зарин в Гута. Значи, вижте колко е наивен Башар Асад, когато той ги вика, за да ги използва точно на 500 метра от него. Добре, и в Гута се разбра, че това не са сирийските сили и Карле де Понте го обяви, че терористи са го използвали. Обаче театъра трябва да продължи. Добре, имаме зрител. Добър ден! Така. Ало, добър ден! Кажете, Захари Стоянов, Джугашвили и другите ви прякори. Казвайте. Еми ще ви кажа. Виждате ли часовникът с махалото зад Ибрахим? Да. Часовника на съдбата. Отмерва последните ни часове. Ако сте снайперист, действайте. И не само това. Ами всяко едно махане на махалото отчита завръщането на Великия Съветски съюз. А, така, ето. Путин. Вие с Иван Симеонов, що не се сдушите някъде и да вземете да направите един дует? Вижте сега, ние такива като мен сталинисти, аз да съм да ме изгорите жив и да се свърши работата. Ами лате тук, толкова време ви каня, аз ви каня и двамата ще прекараме великолепно 2 часа. Иван Симеонов, вас, Желев ще го изгориме, той става вече досаден. Чакаме ви вас тук. Знаете ли само да ви кажа за малко? Знаете ли, аз също съм се опитвал в Зоологическата градина да държа слона за опашката и да го... Щом сте влизали там, значи вие сте откраднали ония гълъби и зайчето. Нека и си не се оказа много полезно за мен това нещо, защото сега ме прасна с хобота, че едва ме спасиха. Но... Не е лесно да си спрял терапията. Искам да кажа следното. Вие също така говорите за гражданина от Ердоган. Също така говорите за Путин. Ама добре, че той не ви обръща внимание, защото... Е, има си хас, да. Да. Добре. Тия благолетки като нас... Важното е вие, господине Захария, или какъвто бяхте, да ни обръщате внимание и да ни развеселявате в неделя сутрин. Благодаря ви много. Ако искате, Желев, да кажете нещо във връзка с този геостратег... Не ни обръща внимание ли? Да.
Ако знаете, господин Джугашвили, какво внимание обръща турското посолство в София, какви справки и записи от предаванията на СКАТ се пращат, там всичко е поставено на отчет. Има специално звено за пропаганда и психологическа война към Генералната дирекция за печата и информацията на Външно министерство. Вие не сте чували въобще за такава структура. Всичко от света се събира през 10 минути, се пращат. Да, ама Желев, са ще ви контрирам. Така е, турците така правят. Но какво правим и ние? Ние този кръволог, както наричате Ердоган, ще го канеме на вечеря тук. Даже ще го пробутваме на Европа и даже вчера видях оня ден Бойко как пъшкаше, викаше, няма да е леко. Няма да е леко. Той нали по-рано разправяше, абе много ние с лекота, с Ердоган, всичко тук. Ама сега вика, няма да е леко. Интересно, какво няма да му е леко? Ами няма да е леко това, защото всичко в Брюксел е на мнение, че Турция не може и няма. Ама Бойко да тук стане. Всичко това го удушава. Трябва да му е леко. Той забранява да се говори. Господин Коритаров нарочно го прехвърлиха в канал 3 да говори в полза на Турция и срещу Русия. Изобщо всичко е мобилизирано. Посолството на щатите дава пари, организация там, каква беше Америка. Америка за България. И какво той трябва да го носи на ръце Ердоган в Варна като дойде. А може и да не стане във Варна. А къде е според вас? Ами може и да няма среща във Варна. Добре, айде черните прогнози. Полковник, интересно е, че в новия военен бюджет на щатите голям дял има на кюрдите. Около 400 милиона долара са предвидени за сътрудничеството на щатите с този регион там, специално с кюрдския. Интересно е, че щатите, за разлика от руснаците, които са шаткави по отношение на кюрдите, не мога да ги разбереш, те се връщат на стара слава, когато и ние ги подкрепяхме, нали, от Съветския съюз, но сега поради Ердоган сега се въртят, докато американците твърдо стоят зад кюрдите. И то с пари. Както казах ти, вие не само с руска военна техника, а скоро време мога да очакваме и по-сериозни оръжия. Значи кюрдите единствено имат представителство в Москва. Така. Което говори за нещо. Да. И второ, кюрдите са толкова разединени и толкова бързо и често си менят нагласите политическите, че най-добре е да изчакаш, за да се избистри обстановката. Както се избистри в Африн. Не искаха сирийското правителство да помага, като видяха турския танк, веднага пуснаха знамето сега на Сирия Севе в Африн. А на изток, там изток от Еврат, американците твърде много сериозно са хванали тая част от тия кюрди. И вие го обяснихте, защото и там и доста нефт има, и доста природни. Има ли нещо интересно? Има нещо по-важно от нефта, господин. Да, значи вижте какво. Сирийските граждани не могат да се позволят да не взимат тази част, където говорите за нея, ако има карта да ви обясним. Това е хранителната кошница на Сирия. Това е много богата земя. Първо. Mm-hmm. Второ, тя е много богата и на петрол, и на нефт. Аз обичам кюрдите, те са мои съграждани. Обаче искам да ви кажа исторически факти. Кюрди в Сирия нямало в миналото, в историята. Тези кюрди, които са в Сирия, те са дошли и прогонени от самите турци на времето. И те са взели там тези градове, където Камишли и Хасаки, те са християнски сирийски градове. Даже вчера на лекцията в университета една моя колежка, тя бръците и от сегашния Южна Турция, казва, не може кюрдите на времето са били използвани от султана, османския султан, да избива асирийците и да ги стласква надолу. Така сега е. Ние сме долу, идвате и ни скласвате по-надолу. Къде ще отидем? В Палмира? Вие сте младо момче, господин Ибрахим, и не помните, а аз помня много добре, когато с турско-сирийската граница се преминаваше от контрабандистите и главно бяха кюрди. Великият режисьор Йълмаз Гюней, който за съжаление почина и който взе Златна палма с такива филми там, Път, помните, Граница, фестивала Стена. В Кан. Да, те там, тези така наречени планински турци, както ги нарича Анкара, това са си гордите там деца на тази пустиня, бих казал, планинска пустиня. Те си преминаваха в Сирия, защото това беха пътя на контрабандата, Ирак, нали? Ирак, да. Точно тая граница, там не мога да разбереш кой от коя страна е. Но те са такава племенна, бих казал, такива племенни връзки. Има, че ще ви разкажа един потресаващ случай. Йълмаз Гюней, той е световно известен режисьор.
във Франция печелил златни медали на една сватба, някой, коя го ядосва, той вади пистолет и го застрелва. Представете си, човек на изкуството, не е някакъв див човек там с накончето. Идва полицията, кой го застреля, става един, казва аз. Т.е. крият го Йълмаз Гюне и по този начин го спасяват. Он е влиза в затвора, може и да са го убили, ама патрона спасяват. Те са такъв клан са там. Разбирате ли? Аз това го разбирам. Да. Аз ви казвам за неща, които са и преди тези събития. Мисълта ми е, че Сирия не е била, може би, тяхна основна територия, резидентна територия, но те са си влизали. Те са преминавали и това. И сирийците не са им пречили. Само турските граничари са ги стреляли там. Ама аз за това... По-голямата част са в Турция и в Ирак. Аз за това ви казвам, господин Сулаков. Значи тези кюрди са мои съграждани. И те са дошли в Сирия. Да, ма какво да ги правим, бе? Те безпризорни. Ще останат сирийски граждани. Ще останат сирийски граждани. Значи те са преминавали през тази граница и никой не им пречел. Сега представете си на ромите да им даваме добружа, да им кажем тук ваша държава, примерно. Не, чакайте сега. Ама същата работа, моля ви се. Не, те са дошли в Сирия и трябва да останат в Сирия като сирийски граждани, като черкези, като арменци, като туркмени. Това е доктрината за национална сигурност, естествено на Сирия. Тя откъде на къде ще иска да даде там терен. Ще ви кажа и нещо друго, ако ми позволите. Без автономия няма да минат. Не говорим, няма начин да не знаме. Ние не говорим за всички кюрди, както каза полковника. Те са много различни там. Има най-голямата част от кюрдите в Сирия, те се чувстват като сирийски граждани и въобще не им минава през акъла да правят държава. Сега само да ви кажа нещо. Не, да, ама Ирак вече има кюрдска държава. Не, тя се провали. И вие знаете много добре, преди няколко месеца се провали и беше задушена. Сега само да ви кажа за едно нещо. Значи, излезе една книга на един бивш посланник, френски посланник, казва се Мишел Рембо и се казва Бурията срещу големия Среден изток. Тя е 2014 година. В нея споменава как бившият министър на отбраната и сенатор италиански, Майкъл Моро се казва, бил в Кюрдистан, в Северен Ирак, 2009 година. Там се строеше много яко жилища. И попита за какво се ви. Това е в книгата го пише. Те казват, когато започна войната в Сирия, ние трябва да приемем беженци от там. Де факто тези кюрди, които са в Северен Ирак, те участват с американските служби в тази война, която ще влезе. Ние не говорим за всички кюрди. Ние говорим за една част. Не, бе, господин Ибрахим, аз ви разбирам. Аз, ако съм и аз гражданин на една държава, в която има друга националност, за която иска да направи анклав или там независим терен, и аз ще съм против. Естествено, вие сте много прав с това пример за ромите. Важното е, че там някои твърдат, че кюрди са дори преди сирийците там. Ако трябва да говорим пък от тяхна гледна точка, нали? А 100% са били преди османците. Нали? Това е 100%. Не. Преди османците говоря. Моля ви се, аз говоря исторически факти. Да, първите кюрди, които са влезнали в Сирия, това са Салейдин, които се борят срещу кръстоносните. Ама аз сирийци там има от 10 000 години. Да не влизаме в такъв спор. Не, аз не споря. Аз казвам, те са сирийски граждани и ще останат като такива. И ще се борим и срещу Ердоган. Стига да искат. Срещу американците. Ако не искат, ще има сблъсък между Арабия и Кюрдия. Добре, имаме зрители. За сега сблъсъка е само тук в студиото. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Казвайте, госпожо. Захариева от София. Да, кажете за Захариева, слушам ви. Имам един въпрос, много кратък. От Алжир до Ирак, от Сирия до Палестина, има един режисьор, един и същ и за Европа, който ръци целия арабски свят и унищожават мултикулти и Европа. Кой е той? Вие сте интелигентни. Сега вашата загадка... Какво? Не разбрах всичко. Аз разбрах какво каза. Каза, че в целия регион има един режисьор, който разбива целия арабски свят и ни дава загадка да отговориме кой. Ние па няма да ви отговорим. Това очевидно. Добър ден, заповядайте. Ало. Добър ден, господин Сулаков. Слушаме ви, кажете. Аз мисля, че тук има една тънкост, която някои или си правят, че ние виждат, или мислят, че народите са толкова глупави. Аз мисля, че германският народ не е оглупявал толкова
и цяла Западна Европа, колкото по времето на Хитлер, когато той ги вкара в убийствената война, а сега тази Меркел ги вкарава в една глупава игра, в която Западна Европа губи много и Америка ги прави на шашави и от една страна пък арабите без война ще ги завладеят, като пускат жените и децата напред и по този начин искат да унищожат християнската култура и мисля, че трябва най-после да отрезнеят и да разбират, че... Сега вие, доколкото разбирам, искате да изкарате Меркел виновна за Близкия изток. Така ли? Ама и германския народ толкова е оглупята, избира не е вече четвърти. Аз то разбрах, Меркел е виновна според вас. Благодаря. Аз мисля, че Меркел, както казахме преди малко, има полза да продава оръжие. Изобщо, колкото и да са комсомолци, колкото и да са били така на времето обзети от леви идеи, когато дойдат на власт и когато парата заиграе, ето вижте най-силната икономика в Европа, германската. Всякъде има такива люшкания, докато германската икономика, германското производство, германските доходи растат непрекъснато и госпожа Меркел за това избира. Те хората не ги интересуват, че ги избиват децата в Гута или там беше в Африн. Те ги интересува бюргера, както го наричат така ласкаво журналистите, да има масло, хляб и да си живее живота. За съжаление, това е, както има един вестник, работническо дело, ново работническо дело. Ако не знаете, у нас продължава да излиза стария работническо дело с нова глава. И там полковник Гергинов пише нещо, което странно ми е, че само там го срещнах, което говори за... Но аз ли съм написал там? Може не сте... Вие ли сте го написали? Не съм как. Не, аз искам да ви питам. За новата стратегия на Вашингтон за национална сигурност, която е кръстена от вестника, ориентация към нови империалистически войни, малко така в стил Тодор Живков. И отдолу под заглавие агресията в мисленето на ръководителите отвъд на океана може да върне света от преди 1917 година. Не отиват и много далече тези анализатори, които пишат това нещо, защото те не са от работническо дело, а са американски. Това са Бил Ван Аукен, някакви американски, America First National Security Strategy. Това е доктрината на Тръмп и цялата тази организация с новите военни бюджети, с неговия щаб от стратези, те ги дават тук, неговите генерали Кели, Макмастър и Матис, всичките ги смятат, поне тези анализатори, бих казал американски, които са се сторени на комунистите в България, много подходящи да бъдат представени тук, смятат, че отива Америка към нова война. Аз не съм, напразно съм кръстил и така нашата тема. Значи това не е нова доктрина за национална сигурност. Не, тя всяка година имало... Не доктрина, а стратегия. Да бъдем точни. Добре, то няма. И това се докладва разлика пред Конгреса. Например, всяка година, като даваш бюджета и докладваш какви са идеите. Така. Това визира новата ядрена политика точно на американците. Така, да. Така се казва. Преди една година президента поставя на Пентагона задача. За една година направете анализ и формирайте нова ядрена политика. И сега, в началото на февруари, тя беше публикувана. Новото при нея какво е? Те са решили и отделят в новия бюджет 2019 20 милиарда долара за модернизиране на стратегическата триада и по-специално за създаване на комплекс средства като комплекс средства носители на тактическо ядрено оръжие. Това е новото в тази доктрина и новото за щатите от десетилетия назад. Защото досега те имаха една единствена бомба Б-61 като тактически ядрен заряд, за разлика от Русия, която има много повече. И това всъщност, тази нова ядрена политика е отговор на доктрината за стратегията за национална сигурност на Русия от 2015 година. Ясно, почва над преварата там отново. Там е казано. Да. Ние, ако бъдем заплашени дори с конвенциално оръжие, ще използваме тактическо ядрено, за да защитим държавата си. Но тяхното тактическо е на собствена територия. Ако нахлуе някаква голяма войскова групировка и те не могат да я спрат, т.е. това означава, че ядрено тактическо ще използват и по собствена територия. Докато в новата на американците
и пише следното. Ние ще създадем нов вариант на тактическата бомба Б-61-12, всъщност превърната на ракета, не на бомба. Второ, ще създадем тактически ядрен боеприпас за балистичните ракети, стратегически Трайдан 2 с морско базиране. Трето, ще модернизираме бойни глави В-78 и В-80 за носители от стамолетите на бомбардировъчната авиация. Освен това, ние ще модернизираме носителите на Европа от 5 държави, в които са разположени тактически заряди на американците. Значи, докато Русия е на собствена територия, американците почват да базират такива маломощни заряди в Европа, на собствена територия и в Световния океан, за да могат гъвкаво да ги използват. Къде най-вероятно гъвкаво могат да ги използват? Очевидно в Европа. Защо в Европа? Европа вече е поела курс към създаване на собствени въоръжени сили. Проектът ПЕСКО означава вече разместени 17 проекта, от които България участва в 3. Но целта на това нещо е да се помогне на щатите в предстояща му борба с Китай. Те се мобилизират и се насочват усилията към Тихоокеанския театър на военните действия. Но Съединените щати могат да се справят с Китай сега, защото са мощна икономика и мощни въоръжени сили. Китай е мощна икономика, но слаби въоръжени сили. Хайде, нека да са средни. Русия е мощна военна държава с слаба икономика. Те, двете държави, имат стратегическо партньорство. Значи, получава се силна икономика със силна военна сила. Тоест, американците трудно ще устоят на тази стратегически алианс. За какво трябва Европа? Европа трябва да създаде свои въоръжени сили, за да може да ангажира Русия или поне част от силите на европейския театър. Да. И ето ти възможността след време, ако действително на някой от НАТО му хрумне да влезе в Русия, но не е западните страни, ще влезат Латвия, там Прибалтика, Полша, Украина, Острие, Румъния. За България не се говори. Те знаят много добре, че народа няма да пусне наши войски в Русия. Та те, ако започнат някаква инвазия срещу Русия, използването на тактическо оръжие сигурно ще стане реалност. А тогава ще отговорят и щатите с такова нещо. Вижте, господин Желев, сладкодумника, полковник, как разказа, като все едно, че приказка разказа. Не, да, интересно е да, просто така, да го служиш. Ами да. Той е имал на разположение точно тактическо ядрено оръжие. Да. Той е държал в ръцете си спусъка. За съжаление, вече го няма. Става така, че Европа става заложник на тези американски планове и в този смисъл тая статия е правдоподобна до голяма степен. Не, бе, те са го преписали направо от стратегията. Тя не е крида. Кажете, Желе. Много искам да попитам господин Гергинов, какво е новото, което е различно от тази надпревара и което изостри много отношенията между щатите и Съветския съюз при Рейган с инсталирането, създаването на бази за подобни ракети, които бяха носители, доколкото помня, на ядрено оръжие, Пършинг. Това беше 80-те години. Да, при Рейган, да. Пършинг и Томахолк стояха срещу РСД-10 Пионер, СС-20 известната и РК-55 Релеф. Също както земните томагавки. Те бяха Грифон. Така че са имали тактически ядрени заряди още тогава? Не, те бяха конвенционални, но с възможност. А ние, господа, не се тревожиме от това, че Черно море, което нашия премиер твърдеше, че трябва да е така езеро с плътноходки, непрекъснато в момента кръстосват американски кораби, които стават все повече. Въпреки спогодбата Монтрео, те влизат, излизат изобщо тук, докато некоя сутрин може да осъмнеме с някакъв случайен инцидент. Не, те имат право. Но защо го правят? Да, защо го правят? В Крим вече е създаден корпус напълно самодостатъчен, което означава сухопътни, военно-морски, военно-въздушни сили, зенитно-ракетни комплекси и включително ракетни бригади от типа на Искандер. Второ, 58-ма армия, която е развърната в Южния окръг, т.е. до голяма част и срещу Украина, и срещу Кавказ, тази година ще увеличи състава си с още 2 дивизии. Което означава, че всички разговори, свързани с групировката в Крим и 58-ма армия, трябва да бъдат следени.
трябва да бъдат контролирани. И затова тези кораби, които влизат, целта им е точно тази. Да хванат радиопреговорите и по този начин да разберат кое, как, защо. А и да поддържат духа на там на Украина, естествено. Да, да. Няма ли опасност, господин Ибрахим, да това, което каза, това, така бих казал, мрачно предсказание на полковника... Даже има още по-мрачно. Да, първият, така да се каже, залп на тия малки ракети, ядрени, да бъдат в Близкия изток. Да стане нещо такова, че там да бъдат първите удари. Първо искам... Едва ли първо ще почне с Европа, да е? Искам това, да кажа, че Джеймс Матис преди около един месец казал, че враговете на САЩ точно са две реакционни държави. Това са Китай и Русия. Естествено. Които потекрепят такива диктаторски режими, като в Северна Корея и в Иран. Точно това му е изказването. Сега, ако питаме специалистите, които са много навътре в военните стратегии, ще видим, че в САЩ непрекъснато се повтарят прогнози, не се повтарят, се сменят прогнози. Да, естествено. Значи, нали там работят толкова щабове, тинк-танкове и така нататък. Обаче има голям хаос при техните прогнози. Значи, това благодарение на президента, който не е стандартен за това. Еми благодарение също на той ги уволнява, назначава. Но появяват и нови сили, появяват и нови сили, които объркват всичките планове на САЩ и на прогнозите в САЩ. Значи никой не е мислил преди време, че Русия ще се съвземе. Защото Русия трябваше 2025 година да бъде разделена на 25 републики. Държави. Соломон Паси. Ами беше не, главния стратег. И военни стратегии в САЩ са планували това нещо. Той като чуе нещо, веднага го представяше като свое. Това е друго. Да. И войната в Чечня, именно оттам трябваше да тръгнат нещата. Това, което става в Сирия, това е малък сценарий за това, което трябваше да стане. Ясно, да. Може да стане и в Близкия изток. Мисля, че ако стане нещо, изпробване на новата стратегия, може би на първо време ще стане там. Може, може. И вчера той с господин Желев и с полковника говорихме преди малко за пристигането на най-модерните самолети, руски самолети в Сирия, 2 плюс 2. Това са... Тие, дето са адекватни, аналогични с F-35, дето са. С F-22. Да, са, да, да. Така че супа, нещата отиват на много опасна игра и това ни връща от 6 добре, години... Добре, господин Желев, извинявам се, само дайте по-кратко, защото тече само времето бързо. Ни връща преди 6 години, когато казвахме, в Сирия няма гражданска война, има малка световна война, обаче на територията на Сирия. Господин Желев, тук виждаме, че стратегиите и изобщо всичкото, което се стоварва около нашите граници, тук ние не хаем. Имаме президент, който е военен човек. Би трябвало да чуеме някакво негово, може би, мнение. Той се занимава с някакви тук играци на, бих казал, на тук има, тук нема с премиера. А по тези важни въпроси, тук трябва да кажем, че Радев поне се изказа във връзка с шербета, който носиме на Турция. Това беше добре. Но по тия важни стратегически проблеми, които стават, някак си изглеждат като че ли неинформирани или пък... Аз не знам какви са му военните съветници, щом той назначи един от тях вече за посланник ли къде в съветския в Русия, друг пък го прати в шеф на ЕСЕ на службата за охрана. Какви са тия военни, но както и да е. Смятате ли, че тук им увират главите на нашите стратези? Или ще им уврат най-малкото? Защото, както каза полковника, за сега България може би не е така предвидена като база на тия тактически ракети, но ако беше Плевнелиев, може би и това щеше да стане. Аз мисля, че някакъв късмет ние имаме, явно Господ ни пази, както казват футболистите. Да. Базата в Девесело противоракетната е била планирана за България. Обаче са се убедили, че няма смисъл да е тук. Да. Той ми се думите, добро. За една бройка ние не станахме част от този пояс от Балтийско море до България, където се създават тези радари и пускови установки за ПРО. Няма ли да дойде една гинка да купи базите? Между другото, Бойко Борисов много интересно се възмути. Аз за пръв път го видях с кара сопна в НАТО и каза, дайте пари за базите. Това е най-после, както каза Желев, е извадил записите на скарта и ги е прегледал. Става дума, какви бази? Американските бази не плащали.
И той в Брюксел за се кара, вика, предлагат ни скъпи танкове, скъпи самолети, а па не плащат ви. Еми да, това апорт кара... иска човека, апорт. Кажете, Желев. Най-важното, което трябва да се поиска, това съм го казвал 10 пъти, ама кой да чуе. Миналата година изтече 10 годишния договор и беше подновен. Там съгласно 6 месеца по-рано, ако една от страните... А после плаши, като беше с американските електроцентрали. Да. Пропускаме срока и после викаме... Негласно. Да. Но знаеш ли какво е записано там? Че в случай на необходимост за използване на въпросните съоръжения извън целите, заложени в, като предмет на договора, Съединените щати поемат ангажимента да информират българското правителство, че тези съоръжения са били използвани извън заложените в текст. Тоест след постфактум. Ето това момент трябва да се промени. Момент, това. Момент. Тия бази в случай на война ще бъдат разрушени още първия час. Първия час ще бъде летището Безмер. График на тия, дето чакат мангизи от дам от американските войници, ще получат ракети. Тук. Да. Е, хубаво. Помните ли какви фанфари бяха? Мокро село. Мокрен, мокрен, мокрен. Разчитаха, че там всеки ще има вече вила, за три автомобила. Ще носят водата с тия. Ама моля ви, ще продават домати, череши, праскови. Те си мислят, че базата е туристически такъв обект. Моля ви, така ни ги налагаха така беше пропагандата. Приемите ги, за да живеете добре. А ви гледате ги тия коментатори, които... Не бе, Соломон Паси, аз винаги го споменавам. Това е най-големият стратег. Това е с прякор ЦРУ моторна лодка. Лудия, който се пробута на времето на ЦРУ, а те го разбраха. Примерът е съвършено ясен. Ето, в Калининград, Калининградска област, Искандерите. Бригада оперативно-тактически ракети Искандер-М. До Радзиково са няколко стотин километра. Заради базата Радзиково, на ПРО. Противоракетния позицион. Какво ще стане с него? Искандер, да кажем, ами, че той тези, е... Тези, които са в Крим до Девесело, Румъния, какво ще се получи? Лошото е, че след тия дълги чистки във Вашингтон се оказа, че така наречената фракция на военолюбците става все по-стабилна в кабинета на Тръмп. Това е най-лошото, защото той докато се е така нагаждаше там, нето, докато се калибрираше президента, накрая избра твърдият курс, което означава, че следващите 3 години ще чакаме още по-интересни събития. Добър ден, заповядайте. Ало! Ало! Здравейте! Здравейте, слушаме ви! Така. Ами ние много говорим за чужите армии и така нататък. Сън Марински от София. Дайте да кажем нещо за нашата армия, нещо да каже нашия военен министър. Еми ето, по почина на нашия военен министър, френският президент връща френската армия. Тоест, първо даваме идеите, изпълнявай ги Макрон и после сме ние. На база френски опит. Ние ще купим сега, изглежда пак 6-та употреба самолет. След това това доброволна армия, това нещо... Не, чакайте, нищо не сме купили. Ние още не се знае дали ще купим. Ще ги купим, събираме пари. Сега тази доброволна армия, ама той къде живее това симпатяга? Нали, добре тогава, няма да е доброволна. Още утре идваме, хващаме ви за ушите и ви слагаме каската. Вие това ли искате? Вижте сега, аз съм офицер. Не бе, аз говоря по принцип, не за вас специално. Вие какво искате? Ние с вас сме набори, господин. Добре, бе, нали, вие искате да не е доброволна. Искате да е задължително. Не, друго искам да кажа. Да. Ало, да. Тем друго. Вие, понеже сме набори, да. Помните тия доброволни организации за съдействие на отбраната, радисти, да. Там автоматисти, друго и така нататък. Защото ние всичко е разпродадено. Ние сега ще купуваме пак и розови БМВ-та и сини пращи. Вижте, господине, помним всичко. Те бяха така наречените доброволни отряди, имаше ДСО, ОСО и така нататък. Ама всичкото това го има и в други страни. Вие виждате, в Америка има гвардия национална. Това са запасняците, знаете там. Те ги използват активно. Швейцария има подобна работа. Защо да нямаме и ние? Ма не, аз казвам друго, но това трябва да бъде от тези запасняци. Тия момчета не могат, това се е ясно. Сигурно за разлика от
Волен Сайбер от грешка там. Болен... Не, болен, давайте, как е вашия приятел. Добре, явно. Вие сте настроени да се шегувате. Ние говорим сериозни работи тук. Не, сериозно. Соломон Паси ми казвате, ало? Да. Ами Соломон Паси, едно болно момче, с болен мозък, който... Добре, ясно, няма нужда да повтаряте. Ние знаеме кой колко е болен тук, нали за това се занимаваме. Ние сме лекарите на обществото. Добър ден, кой е на телефона? Добър ден, господин. Слушам ви, кажете. Дамянова съм от Пловдив. Искам да попитам, защото в началото загатнахте за бъдещето на Йордания. Кажете все пак, там е, има американски бази, плюс това поддържат кралство Йордания, самите американци. Кажете нещо за бъдещето на държавата, защото сега... Имате ли роднини там? Да, имам роднини. Ето, разбрах ви веднага. Господин Ибрахим ще ви отговори. Слушайте, госпожо. Казвайте, Ибрахим. Йордания, силна армия, силна авиация, стабилен монарх. Сирия беше 20 пъти по-силна от Йордания, но няма интерес Йордания да бъде разбита. Аз ви обясних преди малко по картата. Йордания се подготвя за трансфер на палестинците от самата Израел. Ама това не е много хубаво. Това да привлече си интифадата на своята територия. Ама той 80% от йорданците в момента са палестинци. Да, те са прогонени. Вие говорите за официални организации. А другите, които живеят в самия Израел, който в момента се признава пред световното в света, там има 1 милион и 300 хиляди палестинци, които искат да ги трансформират в Йордания и да стане чиста еврейска държава. Между другото, Йордания е економически добре ли е? Не, те живеят от помощи. Това е, което го държи... Тя нещо като аванпост на американската там стратегия. Отдавна, защото там много е котка. Тя не е така нещо. Не, тя е измислена от англичаните. Да, ма не я разрушават отвътре, няма опити. Той е син на англичанка, този крал. Не, защото Саудитска Арабия дори вече се опитват някой подмолно да ударат, но виж, Йордания крепът. Йордания, защото близо до Израел, затова трябва да бъде тиха и спокойна, за да няма проблеми. Резервен вариант. Не стига Ливан, Сирия и Газа, сега и Йордания ли ще разрушават? Между другото, забелязахте ли, вчера даваха по един от телевизионните канали, не случайно, разбира се, Лорон Арабски. Да, тоест, припомниха ни отново какво е ставало, Англия, какво е ставало. Англия, Османската империя. Да, какво е ставало и какво може да стане в този регион. Естествено, пропаганден филм, който... В момента сме 100 години след Сайкес-Пико и Лоранс Арабски. Точно 100 години. И затова трябва да има нова стратегия, която не ги устройват тези граници, искат да ги променят. Но виж какво нещо е, Великобритания забърка кашата, измъкна се и от Европа. Изобщо се измъква от всякъде. И бих казал, че може би е печеливше с това измъкване. А ние па се набутваме. Те се измъкват. Добър ден, заповядайте, ало! Добър вечер, господин Солаков. Добър вечер, госпожо. Какво пиеме? Кажете. Не съм. Извинявайте, грешна езика, лапсус. Исках просто да изразя голямото си възмущение като гражданин на цялото ми семейство, от което това, което става в Сирия. И защо никой от медиите не казва, че се касае за турска агресия? Ето и това питаме и ние. Къде са нашите политици? Е, тя не ни смета за медия, ние сме институция, да. Кажете, да, слушаме ви. Исках само да кажа, че според мен Бойко Борисов трябва да се срамува от това, че прави метани на един военно престъпник, който може да направи аналогия само с Хитлер. Само с Хитлер. Значи, цар Борис го обвинявате за това. Че той ще е да се насере прав, ако беше в състоянието... Моля ви се, цар Борис, вие сте още на вечерната така емисия, не дейте да използвате такива... Нямаме точки за 16-18 червени точки. Добър ден, заповядайте, ало! Здравейте, господин Солаков. О, господин Никол, вие ли сте? Да. Кажете откъде се обажда вашето гласче сега. 80-90 км право на северно от Париж. Абе, вие само там се навъртате. Да не сте решили вие да станете бежанец. Да. 11-та година вече. Да, хубаво. Казвайте. Привет на вашите уважаеми гости. Ами преди две седмици в края на едно от предаванията политически, господин Боян Чуков обяви, че американците са започнали на три места в Европа нагнетяването на втечнен газ посока Европа. Александрополис,
един хърватски остров и горе Свиневски и немската граница, където е Полша, Германия. Имате ли някаква информация откъде идва тази газ, откъде я взимат и как и към къде я нагнетяват? Кой я купува? От господин Желев ще ви отговори. Господин Николов, слушайте и внимавай. Там вали ли сняг при вас? Ало? Тече едно хубаво слънце, топло е. А тук при нас, тука при нас вали сняг, да знаете. И знам, защото гледам телевизия. А, добре, слушайте, господин Желев ще ви каже за газа. Той е специалист по газовите. Малко, не като да, другите. Да, казвайте, Желев. Първата доставка от 113 000 тона втечен газ беше извършена миналата година от Съединените щати, Балтийско море, едно полско пристанище, не си спомням сега терминала. Това, господин Николов, е втечен газ, добит в Съединените щати от шистовите там... Залежи, да. Шистовия газ. Сега, едва ли аз не вярвам, че такива доставки могат в близките години да бъдат конкуренция на класическите доставки по газопроводи, както до сега. Трябва да ви кажа, използвам случая, че утре започва 5-дневно официално посещение на Ердоган в 4 африкански държави, почва от Алжир. Знаете ли какво ще е най-важното искане от Алжир? Другите там, борба с тероризма, ала бала, много добре знам и помня, че 97-ма година, значи колко, преди 20 години, Турция внасяше от 3 годишно до 4 милиарда кубически метра алжирски втечнен газ. Те имат два терминала за разтоварване и пускане в газообразно състояние в газопреносната мрежа. Онзи ден и вчера слушах едни много интересни тези, че и може би вашето такова е продиктувано от това налагано мнение, че в близките години вече перспективата е диверсификацията на доставките, енергийното осигуряване да става с течен газ. Това е отново една финансирана лобистка дейност, която очевидно фаворизира определени компании и държави. Добре, уважаеми, дайте да избягаме за малко от Близки изток, защото нашия регион също става доста интересен. Ще пуснем първо зрителите и минаваме на Балканския регион. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Кажете, докторе, слушам бързичко. С голямо уважение към вашите гости и лично към вас, господин Солаков. Искам да подхвана една мисъл на господин Желев, на която май никой не обърна внимание. Затова аз я подхващам. Господин Желев каза, че в Турция започват производството, може вече и да са го развили, на танкове. Тук ще напомня само, че на времето Турция имаше желание да произвежда и Volkswagen костенурки под името Баязит. Пък тия костенурки... Не, не, докторе, бъркате. Турция произвежда достатъчно модели, нови и модерни коли, така че не дейте да фърляте на там стрелите. Продължавам мисълта за танковете. Господин да. Желев каза... Абе, господин Гергинов го каза, ма както и да е, казвайте. Не е вярно, Желев каза, че танковете са без двигатели. Добре, няма да спорим. Са без двигатели. Добре, казвайте. Прекъсвайте. Да. Защото ще ви направя един мораториум да не се обаждам продължение на цялата година. Това ще бъде ужасно, казвайте. Да, ще има да съжалявате. Тъй, да напомня пък на господин Гергинов една история. Тъй като не се знае двигателите за турските танкове, чии ще бъдат, чие производство ще бъдат. Във всички случаи ще бъдат по лиценз, може да бъдат руски, може да бъдат китайски. Китайците също произвеждат двигатели по руски лиценз. Но на господин Гергинов да напомня една история по времето, когато той беше фактор в научно управление. Двигатели Ямезе. Който разбира от двигатели, знае какво значи двигател Ямезе. Огромно нещо, танков двигател. Производство на Полша. Бяха докарани, повредени, как точно повредени, отделен въпрос, в Хан Кубрат, търговище, военно-ремонтния завод. Хан Крум, да, извинявам се. Хан Крум, Кубрат е друго нещо. От тия двигатели
полско производство, по лиценз, разбира се, съветско, нищо повече не стана и бяха нарязани на скрап, както между прочим се очакваше да бъдат нарязани и самите танкове, които оказва се, че не е рентабилно да бъдат нарязани и ги пратихме на Македония, ей тъй бъдява. Та, мисълта ми е, имате ли някаква представа турските танкове с чии... Докторе, разбрах. Ще бъдат... Докторе, за един такъв кратък въпрос употребихте цели 7 минути. Ами, господина, дето е мозък, сам се обяви мозък на Путин, му давате 10. Добре, ясно, извинявайте. Мозъка на Путин, той сам се натреса, да. Кратичко за танковите мотори. Турският танк Алтай е опитния му образец, по-точно е с южнокорейски двигател. За сега няма данни, че той ще бъде в серийно производство. Така че всичко останало е турско, оръдие, система за управление на огън и така нататък, корпус, но двигателя има проблеми и това вече забавя серийното му производство. Добре, имаме зрител. Добър ден, заповядайте. Чакам свързване. Да, свързан сте, в ефир сте, говорете, слушаме ви. Господин Солаков. Да. На бившия предговорящ доктор Мо, само да говори за операции тем подобни. Няма нищо общо с военната техника. Аз съм бил механик-водач. На 54-ка. Танковете беше танк Т-34. 54-ка, 55-та модернизиран и 72. 2200 танка имахме. Да не говори глупости само. Ясно, господине. Дайте сега да не се обиждаме, па и зрителите да се обиждат един друг. Добре, както иде, преснявам се. Той може да греши и ние го поправяме. Виждате, никой не се обижда. Казвайте сега. Питам. Не са дадени всичките танкове на македонци. Дадоха само 100 бройки. Това беше господин Иван Костов. А 2000 танка и 10, над 10 000 бронотърс пантьора имахме. Имахме агрегати. Всеки войскови склад имаха резервни части и тем подобни. Да не говорим за влекачи, тем подобни. Питам аз, къде отидоха тая техника всичката? Ясно, и ние питаме, явно или сме я продали части, или сме разфасовали. Това е. Не, продадена, ама къде са парите? Къде са парите? Е, това вече... Парите къде са, ми кажете. Добре, кажете ви, полковник, парите къде са? Хората не ги интересуват. Вие забелязвате ли, че хората толкова тактика, тактически, технологически, интересуват ги парите къде са? Пътищата на парите са неверни. Може би. Да, кажете за парите. Отново се връщам. Да. Сега полковник Гергинов сигурно има друго мнение и ще възрази. Пак повтарям, в Севастопол има такова оръжейно съкровище, където можем да си изберем поне 5% от това, което е там. Малко да го пребоядисаме така на тъкмин. Ние сме много добри в това отношение. И ще имаме артилерийски влекачи, други влекачи, кораби, каквито ни трябват на ефтина, много ниска цена. Въпросът е, разбира се, тук международно... Да се направим на турци в НАТО. Въпросът е да се преоблечеме с песове. Между Украина и Русия, да. Защото Русия ги предложи на Киев. Киев не ги иска и си стоят там. Ами да ги вземем от украинския посланник. Нема да е руска връзката, ще е украинска. Ето, нали го фоткаме тук, показваме го. С малко боядисани... Да, той бачи Каракачанов, такива са му идеи. От пет бронетранспортера един да стане, пак по системата сиромах, канибалската. Сиромах, ще имаме дявол, поне 50 БТР-а да. И влекачи и друга техника, която... И тия зрители, които са носталгично настроени, ще бъдат задоволени. Нали така? Люча, това е серата на фантастика. Които се спомнят. Винаги всички велики идеи се радват. Като нямаме пари, нали знаете, жив дявол е сиромаха. Сиромаха, дайте анкетата на Теодор, за да чуем какво мислят около банята за стратегията между Щатите и Русия. Война в Близкия изток, в Сирия, може ли да запали Третата световна война? Еми да, всичко зависи от горе, от главните хора. Имате предвид от Русия и от щатите ли? Еми да, да. Те ръководят всичко. Такива малки страни като нас. Ние сме древните риби. Това зависи от хората.
Аз не съм много в час какво става в последно време там, обаче знам, че умират хора и това не е въобще хубаво. А доста близо до България, между другото. След Турция и Сирия. Да. Би трябвало да се замислят, може би, нашите управляващи. Ами то трябва целият свят да се замислят и да помогне на тия хора да спрат да се избиват. Нужен е мир? Абсолютно. А до 5-10 години как се развие този конфликт според вас? Ами, не знам как ще се развие, надявам се и се моля да има мир. Не искам да мисля такова нещо, просто знаете ли, не ги следя тези неща отблизо, защото ми действат натоварващо. Надявам се обаче да няма Трета световна война и изобщо да няма война по света. Гледате новините и се натоварват. Като гледам такива неприятни неща, се натоварвам. Когато непрекъснато съобщават в новините за убийства, за престъпления, за катастрофи, за войни, за терор и така нататък. Нема Сирия, нема Турция, нема България. Мене ми е все едно. Мене ми е безразлика. От и това е мани. Не мога нищо да кажа. Що да кажа? Ами според мен може да доведе, защото тя е доста отдавна. И вече толкова жертви са се взели и деца, и възрастни хора, и всякакви. Толкова е намаляло вече, хората са намалели, че то вече де-факто си е като че ли Трета световна война това нещо. То не може да се спре. То си продължава и не знам дали край ще има. А кой е виновен? Еми, виновни са тези, които са си в територията там, които са борба за територия. Те са виновни. А нас какво ни засяга? Еми, ние сме част от Европейския съюз, все пак как да ни засяга. Да. А как се развие този конфликт в близко време, според вас? 2-3 години? Според мен няма скоро да се развие добре. Аз не се занимавам с геополитика, за да мога да преценя, но всъщност, погледайки назад в историята, винаги е имало войни в някакви точки. Може би в Сирия може да се утежни конфликта, ако се стигне до директни сблъсъци на интереси между щатите и Русия. Да, то вече се говори за прокси войни, когато вместо ти да се биеш, се бият твои съюзници. Да, наемници. Съгласен съм, но пак казвам, нямам достатъчно познания, че да мога да дам така информирано мнение. Според тебе войната в Сирия може ли да се развие в Трета световна война? Разбира се, това е плана на САЩ. Абсолютно. Моля ви се. Е ли са виновни? Ами разбира се. Кой провее цветните руци? Кой планира от джунглите на Африка да унищожат Европа вече и икономически, и за това те убиха, нали, Кадафи? Какъв е смисъл от Трета световна война? Какъв е смисъл? Ми, защото първо печелят военната индустрия на САЩ, второ мислят самонадените американци, че като имат 700-800 бази, да смажат Русия. А руснаците не са ли и те лоши в случая? Руснаците, верно, че имат, това си гледат интереса, две бази в Сирия, но американците имат по целия свет и казват, техните интереси са на целия свет, а Русия не е употребяла такава фраза. Се ли интересуваш от войната в Сирия? Еми, интересувам се, обаче имам и много ангажименти. А новините, гледаш ли ги там, че може и Трета световна война да се получи? Гледам, да. И какво мислиш по този въпрос? Ти си млад човек, искаш да живееш. Еми, да. И това е лошо, което се случва. Политиците какво трябва да направят? Еми, трябва да започнат да мислят за хората и за народа, а не само за тях. Що не знам, откъде знам, че има война в Сирия? Не знаеш, че има война в Сирия? Това не знам. Сега ли разбра? Да, сега разбра. Какво ще стане там според тебе? Откъде да знам? Ние сме добре път. Ние сме добре път. Там какво всяка става? Ти от какво се интересуваш? Аз си. От политика се интересува, ама нашата политика вече ще умре. Нашата политика вече ще замре. Уважаеми зрители, видяхте гражданския форум, който, както винаги, е доста живописен около халите и банята. И нашият колега трябва да бъде поздравен, както вчера го поздрави Иван Ценов, за това, че гласът на народа не винаги
е по студията, телевизионните или в парламента. Даже видяхте хора, които изобщо па не ги интересува какво ще стане в Сирия, Турция, България. Човека като тръгнал там с една чанта и се чуди откъде да купи по-ефтино сирене, едва ли ще го интересува какво мисли Мохамед Ибрахим за тактическата ракета Искендър. Така ли е, господин Ибрахим? Да, и затова задавам въпрос на полковник. Външният министър, господин Желев, на Русия, Сергей Лавров, както му викат, беше на посещение в Сърбия и предупреди. Сега не знам кого предупреди, но явно балканските страни, че Западът не помни или по-точно се опитва да забрави опита с Украйна, и каза следното. Това, което се случи в Украйна на времето, печален резултат, тъй като държавният преврат в Украйна беше провокиран и след това подкрепен от Вашингтон и Брюксел. До тук, спорно или неспорно, го е казал Лавров. И сега вече лошото. Сега балканските страни са изправени пред същия лъжлив избор. Това е, може би, скрито предупреждение от Москва. Централната тема на разговорите му с Александър Вучич и с Ивица Дачич беше Косово. Москва не изключва възможността да стане посредник в спора, но подчерта, че Русия ще продължава да защитава Сърбия в казуса и предупреди, че косовските сили за сигурност не трябва да се превръщат в пълноценна армия, какъвто е планът на Прищина. След това каза, че сме силно обезпокоени, става въпрос за Москва, от опита на Албания, да създаде Велика Албания и пасивността на Европа по този въпрос. Много въпроси, но вие ще ги обобщите с една-две думи. Според мен това е продължение на тезите, които се развиха от Русия в лицето на Лавров, за което говорихме миналия път в неговото 20-минутно интервю за кореспондентката на Евронюс Галина Палонская. Сега обаче в Белград той доразви, продължи това нещо. Ами вижте какво сега. След като НАТО плътно стигна до границите от Балтийско до Черно море, перспективата е и шесте балкански държави постепенно, дали по-рано, дали малко по-късно, но съдбата им е ясна. Първо за НАТО са ясни, НАТО, без Сърбия, да. Е, вие ако сте на мястото на Русия, как ще реагирате? Не, аз не казвам въпросът е дали... Дали там може да се случи нещо като в Украйна? Той това го казва. Сега, нали, това е, тъй като всички, да преценам, тъй като всички е подозират, че Русия има много важен участие в събитията в Украйна, дали няма да стане на Балканите нещо с руско участие, ви питам. Нали, знаете, дайте да си говорим, откровенно да говорим, защото нашите зрители се интересуват за мен и от това. Думам ти дъще, срещай се снахо. Сега, това си е една наистина заплаха, която нищо не може да реши. Да, но ето в Подгорица влиза някакъв, фърля бомба срещу американското посолство. Утре, помните Първата световна война, екъв слиза, стреля и оттам почват войните. Слава Богу, не на Балканите да. Знаете колко бързо се развиват нещата. Но той получи най-важното, за което според мен беше отишъл там. А Вучич, както винаги, последовател, наследник на тая история, политика на лавиране между изтока и запада още от времето на Тито след Втората световна война. Знаете каква политика беше Тито и с Москва и с... Вучич е казал, че разчита единствено на Русия, за да я защитава и до сега. Значи на нас много не разчита. Докато аз съм президент, каза той, ние няма да се включим в пакета санкции срещу Русия. Това е точно което го чух. Интересно е, че и американското посолство е реагирало остро на албанската идея за един президент. Велика Албания с участието на Косово, което означава, че и Русия и Америка полковник няма да позоват поне това на първа линия. Еми да, то торпелира усилията да бъдат прияти в Европейския съюз. А това, че ще бъдат прияти рано или късно, вероятно ще стане. Но това според мен за Европа е мина със закъснител. Ма защо трябва да бързат албанците, ако ги приемат с Косово, те си решават въпроса. Те там ще се обединят без да имат граници. Плюс половина Македония. Да, ами аз така. Не би трябвало да правят излишни ходове те. Сега трябва да си траят и да влизат по-бързо. Но явно са го направили. Но ние сме странни хора. Ние па точно тия страни ги поощряваме, дори
нашият премиер е запазил 49 места за депутати. Дето се казва рибата в морето, ние слагаме тигана за Евсиноград. Не знам какво ще ги черпи Бойко Борисов, но тук виждам, че иска да ги почерпи с депутати. И малко ми се струва странно това, господин Желев. Ама днес е много интересно, почва... Юнкер ще свива европейските фондове, ще ни спира на нас. Той оня раздава депутатски места, господин премиер. Почва тази обиколка в шесте Западни Балкани, Юнкер, заедно с Йоханес Хан, комисаря по разширяването. Не забравяйте, че в играта активно участва и Турция. Естествено, естествено. Просто... Знаете ли, между 20 и 20... Аз това се притеснявам, че македонците като ходят в Турция, се едно, че отиват в високата порта. Те се едно с нас тук само си играят на приятелство, а там са с теманета влизат в големия дворец. Това предизвика и гневната реакция на Атина. Гърция просто не само заради събитията... И кого ще вкарваме ние в Европейския съюз? Троянските коне на Анкара. Естествено. Косово, Македония, Албания и кое е още и Босна. Всичко е под... За Босна и Турция. И самата Турция. Турция, нема ние да я вкараме. Най-върлите радикали са в Босна. Точно, аз затова, ама тя Босна още не е и на Пангара. Ако, ако излезе Република Сръбска, както се говори, че има такова намерение да се присъедини към Сърбия или пък да бъде самостоятелна, там нещата веднага могат да станат взивоопасни. А Сърбия разчита действително на Русия за защита, защото няма кой друг, а тя в НАТО не желая да влезе. И факта, че има 12 МиГ-29 са подарени на Сърбия, бойни транспортьори, танкове. Преди две години имаха модернизират. Между другото, 99-та година всички десетки военни заводи на Сърбия бяха унищожени с изключение на два. Един химически, да не стане екокатастрофа, и един подземен за боеприпаси, защото натовските бомби не можаха да го унищожат. Сега, само 10 години след това, държавната корпорация произвежда танкове, произвежда артилерийски системи, цялата гама стрелково оръжие, крилата ракета с пари на някаква арабска държава, мисля, че Кувейт беше, но ще направи и за себе си. И забележи, Любо, балистична ракета с обсег 300 км. Да, между другото, нашия, в момент. Нашия зрител, който се обади и каза, каква армия ще правим? Вижте какво пише нашия колега, уважаван Валери Найденов, в едно от предишните си статии в вестник 24 часа. Ами ако Турция изпадне от НАТО, тогава светкавечно трябва да върнем казармата, каза той като първа мярка, и ще трябва да преустроиваме цялата си вече военна стратегия и така нататък. А защо трябва да чака този момент? Аде, как се гради армия? За месец? Има ли държава в света, която няма собствена армия? Абе, не знам, бе. Трябва да има. Аз слушам и се уча тук. Зрителите също са преподаватели играта по стратегия. Играта на войници е широко мащабна. И което много ме смущава, уважаеми зрители и уважаеми гости, като кажем за нашия тук премиер, защото той, нали, освен че пази депутатски места, той е казал, че ще дигнем и вноската на Европа. Оние ще спират парите, па ние ще даваме повече. И никой там от половината не се е съгласил, а ние сме на първа линия и се чудиме, що го гали по главата Юнкер, като минава покрай него. Нашата глава държавна дава пари, ще дава... Какво беше? ЧЕС ще дава, КТБ ще дава, пари ще дава. Значи имаме пари, господин Желев. Вие сте економист, кажете. Ще даваме ли мангизи сега на Европа? Той ще се отказваме ли от... Ще увеличим нашата вноска. Не знам... И от какъв би казал? Заради Англия да компенсираме на Великобритания липсата. А, така. Ние като най-богати, казвате. Да. И ще разчитаме, че ще ни продължат тези фондове. Да, ще ни дават. И след 20-та година... Не знам. Ма те ще го махнат Юнкер, докато той сега... До година свършва. Да, и ние само се подмазваме, като вече всички са настръхнали срещу него и искат да го махнат. Ама не виждате ли, че няма яснота? И тук никой не мисли по въпрос. Кой ще му е заместника? Да. Каква ще бъде следващото управление след Юнкер? Как ще бъде избиран на Европарламента? Как? Дали е на партийни квоти или транснационални групи и квоти? Нищо не е ясно. Аз предлагам Бойко Борисов да стане шеф на Европейската комисия. Той вчера казал, че ще прави франкофонска среща. Оказа се, че е откраднал идеята на Макрон и си я приписва. И един журналист го пита, наш колега Готев, извинете, господин премьер, защото той почнал да развива тезата за франкофонската среща. Колко франкофон имате в правителството? Бойко се направил на ударен.
Ма нали, когато посрещнаха Макрон... Да, парлево франсе няма тука, при него. Вика, всички ние сме парлево франсе. Да, точно така. И след това какво направи? Букета го тръщна на съпругата и тя очудено изгледа какво е това. Връцна се, ни целуна ръка. Ни каза добре до това. Е, имаше прави франкофонска среща. Може се? Той жест с букета... Обаче беше... не може да отречете, че идеал, че страшният израз бонжуар, който обединява бонжур и бонсуар в едно, е измислен от Бойко Борисов. Това е патента дрънка. Бонжуар. Не го знае. Е, как да не го знаете? Вие нищо не знаете. Имаме зрители. Добър ден, заповядайте. Добър ден, заповядайте. Господин Сулаков. Аз съм, казвайте. И накрая с нещо оптимистично да завършим. Аз бех спортен коментатор. Искам да поздравя и другарите Иван Симеонов и Джугашвили с олимпийската титла по хокей, по другите телевизии, не знам, поне по скат да кажем. Русия спечели, въпреки световния заговор и санкциите, шампионската титла по хокей на лед. Сериозно? Два златни медала по кънки и фигурно парзали или не. Поне... Как се казвате вие или си криете името и вие с псевдоним? Иванов, Иванов, от Димитровград имаме Илиевия стар познаник, ние сме тук... Еми хубаво, щом се радвате, аз ви разбирам, нещо лошо няма, що така... конспиративно го съобщавате. Искам да видим по нашите телевизии другите ще споменат на някак или ще санкционират. Ами, например, за онази красавица, дето на фигурното парзане на 15 годишната го споменаха, писаха за нея. Да, леко споменаха. Да. Виждате ли какви войни са и жените и момичета им от 15 години? Е, само се облизваме, господине. Виждаме, но се облизваме. Помни, не искам да кажа. А на времето помните ли как цялото политбюро се беше оженило за рускини? Да, но някак от душа го правиха, мисля. От душа? От душата на КГБ. Благодаря ви, такава беше душата тогава. Виждате ли колко стратегически е работила съветската военно разузнаване, защото аз подозирам, че военно, не толкова КГБ ги насочваха рускините тук. И помните ли, като станаха промените и как всичките женени за рускини почнаха масово да стават демократи? Не се издържа рускиня, не е лесно. Стоян Ганев, помните ли го? Дойде и каза, че трябва да разтуриме Съветския съюз. Дани, с неговия тъс беше генерал от ГРУ. Евгений Дайнов също. Изобщо всички те, които бяха, се разведоха и станаха демократи. Те са страшни рускините, но освен това, че са хубави, което не мога да им отречем. Добър ден, заповядайте, ало! Здравейте! Слушаме! Връзка с господин Сулаков. Да, в ефира сте, директно разговаряте с мене, казвайте. Здравейте, господин Сулаков. Здрасти! Почитание на вашите гости. Да. Говорите за война доста, но трябва да припомним някои неща, според мене. Да. Почваме от 30 октомври 61 година. Вие и вашите гости може би я помнят, някои не. Когато свалиха пилота ли? Не. 30 октомври 61 година. А, да. Бомба. Кажете за бомбата, да. Еми, какво да ви кажа? Тете данните са неприятни. Тете данните са доста неприятни. От 50 до 59 мегатона. Коя бомба говорите? Дайте да уточним. Говорим за цар бомба, която е руската бомба, отговор на американските. Така, и вие сега искате да кажете, че това е голямо постижение за световното щастие. Надпреварата с бомби. Голяма простотия, голяма простотия, според мен. На кого? На кого? Еми, на кого? На всичките. Ех, че хубаво изказваме. Между другото, вие обобщихте цялото предаване. Добър ден, Коля. Говорите на изчакване. Моля, останете. Добър ден. Добър ден. Разговорът е на изчакване. Моля, останете на линия. Това е господин Тръмп ли се обажда? Нямаме време да го чакаме. И той ли има телефон? Добър ден, господин Тръмп, изчакайте. Не сме въоръжени още. Добър ден, слушам ви. Здравейте, господин Сулаков. А, кажете, госпожо. Това било Мелания. Ами много тъжни са предаванията, защото ние научаваме много неща от тук, от там, чули, не до чули, тук се изяснява. Малко по-високо говорете, госпожо Баева, не ви чуваме добре. Видно нашия живот, нашите семейства, нашето благополучие за световните лидери е нищо. Аз не мога да разбера
как правят се някакви официални договорености, а НАТО обгради Русия. Без да го... Русия, разбира се, си гледа своите интереси. Щатите също. Но в света за мен властват парите. Най-много ме дразни това, че се крие информация от нас. Аз дълбоко съжалявам за жертвите на един или на друг народ и се опасявам, че ние сме тук една територия, която винаги може да бъде пожертвана. Всички знаем, че ние сме колония, според мен е така, на щатите. Те се разполагат както искат. Тук ореваха до небесата, че едва ли не сме били 16-та република или 16-та. Госпожо Баева, нали чухте тук нашите коментатори, казаха, че Господ ни пази нас. Абе, аз много не разчитам на Господ. Това е. Всеки си има собствена... Аз не разчитам и много се дразня, когато се опитват грубо да ни манипулират и да ни сочат виновника. Значи Асад, казвам в случая, той използва химическо оръжие. В Ирак там използваха, нищо не намериха. Оня нещастник експерта го самоубиха. Абе, ние не можахме ли да разберем редовите граждани, които са улисани в своя живот и своите грижи, че ни лъжат. Трябва да се събудим. Добре, госпожо Баева, минавате вече в пропаганден стил. Ние тук обичаме с факти да говорим, да се събуждаме. Това вече трябва да прескочим набързо няколко нови. Тръмп, който се изложи отново, като обеща да въоръжи училищата и после даде на заден ход. Затова казах аз, че се обажда и ние трябва да се въоръжаваме на шега, така разбира се. Но нещо хубаво да кажем. Все пак при срещата на нашия президент Радев и сръбския Вучич, Сърбия поела конкретни обещания за западните покрайнини. Нещо, което до сега нямаше. Учебници, достъп до медии и така. Нещо, което, когато се среща с правителството, не го казва. За пръв път Радев успя да, бих казал, да проговори, да накара президента на Сърбия да проговори за това, че се ангажира конкретно преди да му адвокатстваме за Европейския съюз. Това е добре и положително, според мен. Нали така? Точно. Защото покрайнините се оказаха, че от много приказки сега го е поканил там, обещава инвестиции, което е най-важното и по-точно да не пречи на инвестиции, защото и това го има там. Господин Желев, това нали е добре като новина? Много добре, разбира се, това е... И тук трябва да поздравим Радев, защото е накарал президента да каже, докато Бойко не мога да накара до сега никой от сърбите там да каже нещо хубаво, освен да си тук разменят ракия. Една добра дума за президента да. Най-после. Да, не трябва да кажем, не само да го ругаеме тук, ние го и ругаеме понякога. Според мен има две причини. Едното условието за добросъседски отношения за пътя. А Сърбия, ако нашите зрители не знаят, и Черна гора са отворили вече десетки преговорни глави, те са преговарящи страни, а не страни кандидатки за членство. Да, да. Има разлика между двата статута. И трябва да си изиграеме добре картите. Разбира се. И договор с Македония 100-100, макар и косвено, е оказал влияние. Добре, и тъй като вече времето ни притиска, и една интригуваща новина. Знаете, че с бившия шеф на разузнаването генерал Кирчо Киров е под домашен арест вече. И той е казал нещо много, бих казал, знаменателно. Имам документи, в които могат да преобърнат стратегиите на страната в много отношения, т.е. да покаже, че много от държавниците, които се правят на велики, не са такива, което е много интересно и ще очакваме. Това също е пък е контрамярка, защото той па е заплашен с някакви много тежки присъди. Господин Желев, финални думи. С две думи. Това нещо очаквате ли от тази трънка да излезе заек? Абе, много хора заплашват, че има документи, ще, другия, който пак е засегнат, вика, ще се разберем в съда и до там свършва работата. Да. Едва ли... Добре, с две думи, какво чакаме другата седмица? Нещо интересно. Много кратко, нямаме време. Изборите в Италия за мен са много важни другата неделя. Ще следим събитията в Сирия, които могат да поднесат нови изненади. Нещата не вървят добре. Насрочено е за 14-ти среща в Москва на външните министри на Русия, Иран и Турция. Пита се защо ли? И само два дни по-късно на 16-ти среща в Астана. Тия зони за деескалация въобще в момента за съжение. Ясно. Утре в вашето предаване какво ще има интересно с две думи? Много интересни неща за първо. Инициатива на турския посланник в Брюксел, посланник Фарук Каймакчъ,
много интересни неща ще добре, кажем. Както е. Среща на Йомер Челик с акредитираните в Анкара посланици на страните членки на Европейския съюз, ще видите. Ясно, обяснете една препоръка. Обяснете утре на зрителите, защо толкова яростно реагира Анкара на решението на холандския парламент, докато тук при нас не реагира така. Това е много важно. Защото Холандия е Холандия, не е България. А, да, а па на нас не ни обърнах и внимание. Много кратко времето ни притиска. Какво чакате вие? И аз какво чакам? Войната в Сирия ще продължава да върви, докато не спечели единия лагер срещу другия. Няма как да стане. А, това е голяма работа. Големи лагери, големо нещо. Да, големи искам, бомби, както каза зрителя, цар бомба срещу цар бомба. Да. Искаме да има мир в света, обаче няма как да стане, докато алчността е най-гадната ни черта. Полковник, войната ли ще победи или мира? Вие как смятате? Действително, предстоят много интересни събития и просто трябва да се наблюдават и да се правят изводи. Това правиме. Ние много ви благодарим, че дойдохте толкова компетентно да разкажете на нашите зрители. Уважаеми зрители, благодарим на вас. Дочуване и довиждане до следващата седмица.